Ей, здравейте YouTube и добре дошли в новото видео. Може би сте чували твърдението, че леките тежести и високите повторения са за релеф, а тежките тежести и ниските повторения са за маса. Когато дойде в зимата, всички започват да правят по-ниски повторения с по-големи тежести за маса, а когато дойде лятото, се преминава в другата крайност леки тежести и високи повторения. Предполагам, че всички от вас, които ми следите видеята, знаете, че това е мит. Дали ще покачваме или сваляме, зависи от енергийният ни баланс, а не от броя повторения и интензитета, с който тренираме. След като изяснихме това, искам в това видео да сравним плюсовете и минусите на ниските, на леките тежести срещу тежките тежести. Така, още през 2012 година Стюарт Филипс провежда изследване, в което вземат участие около 18 души, които тренират лек екстензии 3 пъти седмично в продължение на 10 седмици. Като едната група прави с 30% от One Rep Max. One Rep Max това е тежестта, с която можем да направим едно повторение, т.е. те тренират с 30% от тази тежест за 30-40 повторения. Другата група тренира с 80% от One Rep Max за 10-12 повторения. Резултатите от изследването са, че покачената мускулатура в квадрицепсите била почти идентична между групите. От тук основният минус на това изследване е, че е направено върху нетренирани индивиди. Ние нетренирани ли сме? Не. Така че знаем, че това, значи, те биха имали резултати от почти всичко. И следователно това изследване ни дава една идея за размисъл, но не ни дава приложими резултати за нас трениращите. Но какво се случва? Затова през 2016 година Стюарт Филипс отново и неговият екип провеждат сходно изследване, но участниците тук са доста повече, 49 души и са със средно 4 години стаж в залата. Тук вече, нали, нещата са наподобява на нас, нали, трениращите вече по-сериозно. Този път тренировките са били, програмата, която са правили, е била тренировки цяло тяло и е продължила 12 седмици. Това изследване, както вече споменах, наистина доста повече се доближава до нашия профил на трениращ, но но резултатите отново показва това, което е открило и първото изследване, а именно, че товарът не определя нивата на хипертрофия. Вече това е доста интересно според мен. Това от своя страна означава, че и леките, и тежките тежести могат да причинят идентичен мускулен растеж и сходно увеличение в тип 1 и тип 2 мускулни влакна, които пък обикновено се счита, че те зависят от товара, който използваме. Тези резултати биват затвърждавани и от други изследвания след това и можем да обобщим, че леките и тежките тежести водят до сходни нива на мускулен растеж, когато обема е уеднаквен и сериите са близо до отказ. Това със сигурност ще го и запиша на екрана, за да бъде ясно и да се запомни и да, който види това видео, да го научи веднъж завинаги. Преди всички да започнат обаче да вдигат леко, нали, сега знаем, че и лекото и тежкото води до сходни нива на мускулна маса, и преди всички да кажат, ми що да тренирам тежко, да тренирам по-леко, кога се мъча, нека да споменем някои неща. Когато става въпрос за изграждане на сила, ето този метаанализ обобщава, че по-високият тренировачен интензитет води до по-добри силови резултати. Тоест, когато говорим за мускулна хипертрофия, означение е тренировъчният обем и да сме близо, сравнително близо до отказ. Когато става въпрос за сила, тук вече е доста по-важен тренировъчният интензитет. Като сега ще ви споделя и моето мнение по въпроса. Според мен трябва да се тренира спрямо целите ни. Всички сме различни, всеки си има различни цели, различна причина го е вкарала човека в залата, така че трябва да си я следваме. Дори и да целим изцяло хипертрофия,
бихме извлекли ползи и от малко по-висок интензитет, т.е. от малко по-ниски повторения с малко по-тежка тежест, с цел покачване на сила. Също така можем да извлечем ползи и от другата крайност, а именно по-ниския интензитет. Тук говоря за по-високи повторения над 20, с цел подобряване на работния капацитет и издържливостта. Ще се опитам сега да ги обобщя нещата така. За хипертрофия ползвайте около 1 четвърт висок интензитет, 2 четвърти среден интензитет и 1 четвърт нисък. За сила ползвайте 2 четвърти висок интензитет, 1 четвърт среден и 1 четвърт нисък интензитет. За издръжливост 1 четвърт висок, 1 четвърт нисък, среден и 2 четвърти среден нисък интензитет. Оплетал ги. Общо взето, идеята ми е с това, с тези препоръки, ясно е, че те са препоръки за индивида би имало различия, но общо взето това обобщава казаното от мен преди малко, а именно да се фокусираме върху целите си. Ако целим издръжливост, то половината от тренировката ни трябва да е фокусирана върху това, като останалите две части да бъдат фокусирани и върху другите диапазони от интензитет и повторения като цяло. Освен това и по-големите тежести водят до по-високо механистично натоварване, а по-леките водят до по-висок метаболитен стрес, като и двете, това са два от механизмите за допринасяне на мускулния растеж, т.е. и от двете бихме извлякли полза. Затова комбинация би ни свършила според мен най-добра работа. Няма смисъл да сме в една от двете крайности. Когато използвате по-висок интензитет на многоставните упражнения, да кажем, това ще ви даде много по-добра основа, като ще можете да си следите тренировъчния прогрес по-добре, който от своя страна е много добър индикатор за нивото ни на напредналост и прогрес на второстепенните многоставни упражнения в тренировката или на изолираните, може да използваме по-леки тежести с цел стимулиране на метаболитните пътища за мускулен растеж. Надявам се, че ви е харесало видеото, надявам се, че сте разбрали поуката от цялата тази дискусия, а именно за или против леките срещу тежките тежести, кои печелят. Отговорът е по-скоро зависи от нашите цели. Надявам се, че клипът ви е харесал. Ако е така, харесайте го, споделете го, абонирайте се за канала, последвайте ме в социалните мрежи, линкове можете да намерите долу в описанието, задавайте се въпросите и ще се видим в следващото видео. Чао от мен!